Намираме се пред Порше София Исток и днеска ще връчим 11-то поло в нашата мрежа. Тук до мене са семейство, бихте ли се представили? Семейство Иван и Цветомира Димитрови. Семейство Иван и Цветомира Димитрови, така малко по-близичко. Сега всички ваши партньори ще видят този невероятен инструмент. Как се чувствате? Супер! Чувстваме се превъзходно. Щом ние успяхме да го направим, значи всеки един може да го направи. Добре, бихте ли споделили колко време сте в бизнеса с Елър? В бизнеса сме от 21 юли. Младши менеджер стана... Коя година? Тази година. Аха, добре. Младши менеджер станах на 1 септември, т.е. за 40 дена. Добре, чудесно. Виждам, че все повече хора ни гледат. Това е супер. Лайкове, така може да напишете коментари. Честито, браво, окей. Добре, първият път, като чухте за ELR, как реагирахте на тази информация? Ми, лично аз обичам да експериментирам и винаги да се фърлям в дълбокото. Аз веднага, когато ми споделиха информацията, бях на вид да започна и да се развивам. Добре, доколкото знам, вие сте от Плевен. А вашия спонсор откъде? От Варна. От Варна, той ни гледа в момента. Ивайло Бачваров. Добре, здрасти Ивчо, семейство Бачварови, здравейте, честито и на вас. Това е първи автомобил във вашия екип, нали така? Да. Да, добре, не се бъркам. Че много коли станаха вече, ги объркваме всичките. Окей, бихте ли споделили с какво се занимавате? Съвсем с по-ново две изречения. Аз съм учител по професия. Добре. Добре, аз съм военнослужещ, както по-голяма част от организацията знаят, на Ивайло Бачваров, организацията е военни. Добре. Да, разбираме, че това са професиите, които са дисциплинирани, приемате, предавате правилно информацията и това е много важно за да има човек успех. Окей? Тук заедно с нас са и вашите лидери на организация, прекрасните любими на всички, Раосин Тасков и Гергана Борисова. Здравейте, здравейте! Здравейте и от нас! Какво ще кажете на това прекрасно семейство, които днеска взеха първия си автомобил от ELR? На първо място бихме искали да ги поздравим наистина за този резултат, за този бърз успех, който постигнаха, но аз смятам, че те все още са буквално в началото на своя път. Имат още много предизвикателства, още много неща, които да реализират пред себе си, така че им го желаем наистина да постигнат всяка своя цел, всяка своя мечта с лекота по пътя и да разчитат на една подкрепа, защото тук никой не е сам. Работим в екип, така че имат много силна опора в лицето на своите ментори, лидери и така нататък. Аз искам да им пожелая много успехи за напред. Те са едно доказателство, едно семейство, което показва, че времето, в което се намираме, тези бурни времена, в които вече живеем не малко време, не е период, в който човек да остави живота си на страна, да бъде спирачка за неговото развитие, да седи, да чака нещо да отмине, за да предприеме. Те са едно доказателство за хора, които използват точно този период,
да повишат стандарта си на живот, да развият себе си като личности, да развият бизнеса си и когато всичко отмине, да бъдат на много, много по-високи стъпала, отколкото много хора седят и чакат нещо да отмине, за да предприемат. Така че много успехи на тях. За нас е изключителна чест и удоволствие, че са в наши екипи и заедно развиваме бизнеса и вървим нагоре. Нашето послание в крайна сметка е не чакай подходящия момент, ами направи всеки един момент подходящ. Да, супер! Ей, колко мъдрости се казаха само в някои изречения. Наистина, моментът е уникален. Аз си спомням, когато си взех аз полто, как се чувствам, предполагам, че и вие. Искам да ви поздравя и от семейство Бачварови. Също така искам да ви поздравя и от вашия тим лидер Красимир Галобачев, който много се гордее с вас и много искаше да дойде, но поради обстоятелства няма как да е тук, но пък в крайна сметка ние сме екип, така че радвайте се на полото и ето тук зад вас виждате различни цели с едни мерцедесчета, ето ги. Много скоро да го получите. Искаш ли да покажем полото отвътре как? Да. Добре, айде влезем отвътре да видим как изглежда полото. Сега ще сме на камерите. То внимание. Ето това е полото. Имаме автоматична скоростна трансмисия. Нали така, Ванка? Да, задължително. Добре. Друго, какво имаме тука? Че аз да влезна. Имаме мултимедиа, казва ни добре дошли. За мъжете, които най-вероятно ги интересува. Колко кони е колата? 95 коня. Пълен автомат с новия DSG-7. А така? Всичко е перфектно вътре. Даже само ще ви кажа, защото аз съм бил с другото поло, старото, дето беше 2010 година. Това е голямо колкото Golf 4. На такава платформа е направено, супер широко е. Отзад седалките са делими, има невероятни глизотики като автоматични фарове, мултимедия, която е App Connect, т.е. може да си вържете телефона, таблета и да ви излизат различни неща на полото. Климатици, подлакътник, има подлакътник много удобно. Друго, какво да кажем, мисля, че имаш дистанс контрол, ако не се лъжа, ограничение на скоростта, може би. Да. Да. Разпознаване на пешеходци, което е много важно. Това също е много важно за сигурността. Какъв живот ни дава Ever, Ванка? Страшен. Добре. И в заключение, какво ще кажеш на хората, които в момента ни гледат? Хора, които се чуват, дали я стартират в Ever, заслужава ли си, не си ли заслужава. Уникално откачено е, че в период, в който държавата в момента е в частичен локдаун, ти получаваш автомобил. Много бизнеси фалира в момента. На хората, които гледат, ще им кажа, не дейте пробва, направо го направете, следвайте системата, аз се следвам точка по точка, за да може да успеете и аз поне знам със сигурност, че до няколко месеца ще се оборудваме с Mercedes от LR. Добре, супер! Желая ти успех! Желая успех на всеки един от вас! Бъдете живи, здрави, благословени, развиващи се! Следвайте успешните хора в нашия бизнес! Уникално е това, че сте част от екип Leverage 21, една невероятна система, която ни дава пълна доза знания, обучения, съвети, насоки от множество успешни лидери. Не забравяйте! Правило номер едно. Успех има право. И е неизбежен. Всичко добро и до нови срещи.